къде ми е гребена? О, не, къде ми е гребена? О, не! Не, момент. Не. Ето къде е бил. Благодаря ти, Рук. Кой иска бисквитка? Ето. Здраш. Ще се оправя за партито. Ще съм с моите дрехи, защото другите си ги изгубих. Ще съм с моята нова модерна чапка, която баща ми я купи. Никога няма да съм толкова харесвана, колкото Драколара. Но все пак се радвам за нея. Но това е окей, да. И ще се оправя за нейното парти. Дали да си сложа риската и вратовръзката и сакото, или без сакото? С сакото, и с обувките, тези или другите. Тези или другите. Тези. Да, според мен ще стане златен грим. Ще си хвана Бритона и ще си сложа златни обици. Тоест, да, ръкавици, късо панталонче и ще си направя кичери. Да, но трябва да побързам, защото след малко започва партито. Хей, котенце! Котенце, хайде, лапли ме, трябва да ми помогнеш!